Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес сме в Hypixel и ще играме мини игри от ония момент, само къде са парти игричките, така. Започваме, влизаме тук, 5 от 8, IP-то на сървъра го виждате, ето това тук е, който иска може да влезе, сървърът е премиум. И сега просто трябва да изчакаме да влезат малко повече хора и започваме, започваме, добре, 10 секунди. Напълнихме се бързо. Така, да видим. Парти игрите, знаете, хичем е бива в тях, защото всеки път са различни, това ме притеснява, но така, да видим сега как Go Punch, да. Започваме с тази играта, дето да шибаме простотиите. Фак. Аз току-що се прецаках зобната. Фак, пънч ми! Оле боже, аз ако съм изобщо в топ, ще бъде хубаво. Мале, на последно място съм. 3. Не, защо трябваше да се прецаквам? Излизай! Бързо! Бързо. Пънч. 9 точки направихме, то първи са 16. Добре, не е кой знае колко пред мен е, обаче проблема е, че много закъснях. Може да съм на първо място без никакви проблеми. Може би. Ох, тук един аймбот направо ще ги размаже. И... не! Добре, даже и ме няма в топ 3. Ужас. Ей, тука сега вече. Тука трябва да съм... момент! Пич, не ме заграждай! Fuck you! То сме загради, то сме пресака. Край. Ааа, това зеления колко мръсно прави. Не мога, мене ме заградиха. А чакайте, това тук. Защо това не може? Ауф, това е. Леле боже, отново няма да ми има в топ 3. Гледайте какво става. Тос пич, леле боже. Тос тук. Добре. Пиксел е този с зеленото. О, аз мога да кажа, че той спечели. Оле, фака, юбе, мен. Гледайте какво прави той. Да, ето, спечели. Времето изтече отдолу. Последно място. Найс. Няма смисъл. Catch as many coins as you can. First, да, първият с 40 печели. Тос как лети? What the f? Тос как лети, бе? Момент. Тук има бустър! Уху! Ама... жал. What? Чакайте, бе, кой направи 40, бе? Хора, край. GG. Тия парти гейм са парти фейлс. Прасенца! Разчупете го! What the fuck, бе? Прасчо. Момент. Ама защо не идваш? Виж, тази роб прасета по ремонта вкарам! А, влезе. Една точка. Това защо ми се затвърля? А. Факано прасе! Значи вкарването му е толкова трудно. Влезе! Yes! Не чак толкова било трудно, бе. Просто аз съм малко некадърен. Супер бикън! Искам те. Леле, това как го вкарах? Не! Някой го... някой как го дръпна това жестоко. Кво аз съм с една точка? Защо? А, на трето място съм!
Аз завърших веднъж на трето място. Хора, имаме в топ 3. Don't take bat in lava. Оле боже. Това сега ще става... Това е кофти. Нещо като сплив, само че с... я се дам точно как това се нарича. Абе, лавата си просто. Ох, нагорещават ми се краката. Леле, не, мале. Фак, няма накъде. Йес, умрях. Трето място отново! Да, и ми пише титлата ютубър, фак. Ме срам. Ей, това тук ме много кефи, знаете, предния път беше голям кеф тук, така че... бързо сега да се криеме. Тука. Надявам се някой да не знае правилата. А по принцип може да се пънчваме тука, нали знаете? По принцип се пънчваме. Добре, сега не може обаче. Найс. Явно малко по-нататък. Players left 6. Някой да не умря, бе. Wave 2 begin with safe points, find cover. О, добре. То даже ще пише. Найс. Тъй. Трети wave. И приключва. Стават все по-далеч. Хайде, някой няма ли да умре? Колко? Players left отново. 4. Фак. Всичките се бутаме под едно. Все още. Това с колко ейва е? По-скоро май докато не умрем. Леле, някой накълца ли го? Ама така ме дразните, аз нищо не виждам. Така е много по-добре. Момент. Не е много по-добре, ама... Не! Махни се тука, бе. Не виждам. Ох, за малко ще ме погребе. Баваше се! Е, хора! Бях там! Бях! Факинг там! А започва боя! Айде! Естествено, този дето шибаше и този спечели. Така, Kill Animals. Това е предпоследната игра. Така. Да убиваме кравички! Минус поинтс. Не ми убивай трите точки, бе! Ово, фак. Кравата си е моя! Yeah! Не ми убивай пръсето, бе. Едната точица. Петте точки! Ма те са много побъркани! Yeah, свалям ги като... Моя си! Кой, аз ли те убих? Yes. Сега съм малко по-напред в класацията. Супер! Нали отново май няма да съм на първо място, обаче съм доста по-добре. На второ съм за сам. Усети ми горката крава, бе! Не ми шивай. Опа! Не. О, първо място! Yes! Най-накрая! Това обаче е последната игра. И аз съм жълто. Фак. Мен като не ме бива аз как да играя, бе. Дай бързо! Жълто, то почти няма жълто, бе! О, фак, синьо. Найс, аз удрям на другите. Фак, това много се засили, бе. Аз нямам жълто. Трето място. Кога минахме финиша? И...
Party Games е много мален, завърши на трето място изобщо. Странна работа. Не знам как, но поне съм в топ 3. Та хора, това ще бъде всичко този клип, ако искате още Party Games, харесате този клип, последите по един коментар и се молите за моят канал, замислите всеки ден. Бори, чак сме, ще си ме следващия клип. Чао!